12 елеоменати. Готови ли сте? Започваме. 12 В 12 има 25 човека. 2 плюс 5 е равно на 7. Знаете ли какво още е 7? Точно така. 7 са часовете по математика в седмицата. Случаен нос. Не мисля. Още не сте убедени. Ето още доказателства. 12 учат в стая 201. 2 плюс 0 плюс 1 е равно на 3. Знаете ли какво още е 3? Познахте. Васко е трети номер. Случаен нос. Да, ама не. Все още не сте убедени. Ето още доказателства. Датата на изпращането на 12 е 13. 1 плюс 3 е равно на 4. А знаете ли какво още е 4? Абсолютно сте прави. Посоките на света са 4. Случаен нос. Не мисля. Още не сте убедени. Мартин е роден на 20. 2 минус 0 е равно на 2. Какво също е 2? Точно така. Краката на кокошките. 6 кокошки съм заклала. 6 е обърнато 9. 9 не е просто число. Точно така. То е сакрално. Или Янка също е 9 номер. Случаен нос. Друг път. Какво друго е 9? Познахте. Кръговете на ада. Сакате ли още доказателства? Продължаваме. Станислав има кола. Не кола, а звяр. Звяр се римува с пресечен 3 см перпендикуляр. Най-използваната дума на 12 12 е първата буква от азбуката. Знаете ли какво още е едно? Познахте. Окото в триъгълника на елеоменатите е едно. Случаен нос. Не мисля. 12 елеоменати. Потвърдено.